Приключенията на ледената парзалка. В малкото селце Зимолет, където снегът покриваше всичко с пухкав бял килим, децата чакаха всяка зима с нетърпение. Най-голямата атракция в селото беше ледената парзалка – дълга, извита писта, която започваше от върха на високия хълм и се спускаше чак до замръзналото езеро. Група приятели – Алекс, Лия, Мартин и малката Ема – бяха известни като най-добрите парзалячи в селото. Всеки ден те се събираха с шейните си и създаваха незабравими спомени. Днес ще е най-вълнуващото парзаляне досега, обяви Алекс, най-големият от групата, докато подготвяше шейната си, която беше нарекал Снежен стрелец. Децата пристигнаха на върха на хълма, където студеният въздух щипеше бузите им, а снегът блестеше като диаманти. Докато подготвяха шейните, Ема забеляза нещо странно – малка дървена кутия, скрита под един храст. Какво е това? Попита тя и я извади внимателно. Кутията беше украсена с снежинки, а вътре намериха малка карта. Изглежда като съкровище, Каза Лия, очите й блестяха от вълнение. На картата имаше указание към ледения тунел, мистериозна част от парзалката, за която всички деца само бяха чували легенди. Трябва да го намерим! Каза Мартин, който винаги беше готов за приключения. Децата се качиха на шейните си и се спуснаха по парзалката. Снегът хвърчеше наоколо, а смехът им огласяше хълма. Когато стигнаха до мястото, посочено на картата, откриха вход, скрит зад снежна преспа. това е то! Извика Алекс, като махна снега с ръцете си. Входът беше тесен и тъмен, но децата не се оплашиха. С шейните си влязоха в тунела. Тунелът беше невероятен. Стените му блестяха с ледени кристали, които пречупваха светлината като дъга. Таванът беше украсен с ледени висулки, които издаваха мелодичен звук, когато вятърът преминаваше през тях. Но тунелът не беше само красив. Той беше изпълнен с предизвикателства. Децата трябваше да се състезават, да избягват ледени препятствия и да се парзалят с пълна скорост, за да стигнат до края му. Ема беше най-бързата, макар и най-малката, а Алекс и Мартин се шегуваха, че тя има магическа шейна. Когато излязоха от другата страна на тунела, децата попаднаха на огромна ледена пещера, където откриха голям сандък, покрит с сняг. Вътре имаше златни медальони с гравирани снежинки и съобщение за най-смелите парзалячи, които никога не спират да търсят приключения. Това е невероятно. Възкликна Лия, докато разглеждаше медальоните. Децата се върнаха в селото, носейки съкровището и разказвайки на всички за приключението си. Ледената парзалка вече не беше само място за забавление. Тя се превърна в символ на смелост и приятелство. От тогава всяка зима ледения тунел привличаше още повече деца, които мечтаеха за свои собствени приключения. А Алекс, Лия, Мартин и Ема останаха в историята на селото като първите откриватели на вълшебния тунел.